Първият матч за Левски, но как да запишете коментара ти? Коментара ми, че беше изключително напрегнато, защото знаехме, че или побеждаваме отбора на Пирин, или се прибираме вкъщи и за нас сезона приключва. Но смятам, че издържахме на напрежението и много се радвам, че дори младите момчета в нашия отбор успяха да допринесат за тази победа. Какво ще промените за следващия матч, който ще бъде в Разлог? В Разлог принципно се играе много трудно, това не е някаква тайна. Но смятам, че ако продължим да се раздаваме както го направихме днес, може да се поздравим с успех там. Това го показваме от началото на сезона, но в тези тежки моменти просто помага колектива, който в днешния матч излезе на предни позиции и концентрацията, която държахме през повечето време. Не може да се каже, че си взимаме глътка въздух, защото следващия матч е в петък, а просто времето не го позволява, затова продължаваме съсредоточено, както казахме, и в петък отиваме да се бориме. Аз съм на мнение, че Левски винаги ще бъде победител, независимо от ситуацията и как играем.